кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Благодарни хора от цялата страна дариха животни на храма на Ванга, Света Петка Българска, за Курбан утре. За 25-та година това направи Иваня Кирчева, която ежегодно на Петков ден идва на рупите. Милен Бачваров и Костадин също дариха за утрешния християнски празник Агнета. Аз избрах рупите с моя мъж, с доктор Антонов, още през 96-та година, когато за първи път докоснах Леля Ванга. И тази любов не ме напуща, защото за нашата фамилия в Берлин и за нас, Леля Ванга за нас е втората Света Богородица, въпреки че няма втора. Но ние така я чувстваме, обичаме и всяка година даваме даренията, вече 25 години, даваме агнята и с голяма любов идвам тук и се зареждаме. И това е Божий гроб, тук е Ерусалим. Майка ми е тук от генерал Тодоров и се е преселила след времето в Казанлък. И тук е родното място. Тя тук се е родила и тази модерна болест на COVID беше болна и нашия приятел Воля Стоянов и каза да се обрече един курбан, нали, да се помоли. Аз също време бях тук и запалих свещ, нали, на баба Ванга и още на другия ден тя се почувства добре и така се спазихме обещанието да, на утрешния ден да се даде курбан, нали, за здраве. Еми, защото рупите е хубаво място, зареждане с енергия, а и плюс това преди години баба Ванга е помагала много на нас, специално на мене. Идвал съм много пъти и съветвала ми винаги, какво е казвала, винаги е ставало. Колко пъти дарявате животно за кого? Еми, не знам, не си спомня колко години, доста. Изпълнителят на македонски песни от Петрич, който възпя рупите, храма на Ванга и самата пророчица Володя Стоянов, днес с вълнение продължава да говори за светостта на това място и добрините, сторени от Ванга, за заветите на пророчицата. Това е обединителното, което остана от заветите на Леля Ванга. Един от заветите. Бегай, ки оздравее, но да не забравиш на Света Петка да направиш един курбан. Тя така казваше. И аз по този начин тази година успях да помогна на 5 човека. Ето, казвам го с чисто сърце. В този живот никога не съм завиждал на никой. За нищо. И може би тази любов в сърцето допринася и за тази чудодейна сила на Леля Ванга, която помага от отвъдния свят и на мои приятели, ето, изликува ги, извежда ги от интензивните отделения. Имах двама приятели в интензивните отделения. Оттам оздравяха и сега ще си правят курбан. Утре безплатно ще бъде раздаден курбанът за здраве в комплекса на Ванга за храмовия празник на черквата Света Петка Българска. Днес животните за курбана бяха осветени от енорийският свещеник отец Живко Димитров. Погледни, Господи Исусе Христе Боже наш, към тези агнета и ги освети, както си осветил овена, който доведе верният Аврам, и агнето, което Авел ти принесе за все плодие. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.